На полувремето на играчите не ги причели на Шамари да видим. Да, ги возим. Ajde, Riko! Скажем, ты не особо слабо. Nije se igralo uvijek.
Стане бе да ти имам главата голема, да видам дека седаш. Има ли място там за място? Иди, Вико!
Без вторик е завършен. Без това, тук сега. Не може да паркираме. Аз се паркираме. Да твой. Виж в ден е да ќе не. Или кај дела ще бъде нищо. Браво, Саше! Не бива седем па се трябва. Браво! Пуна по-остро игрите, бе! Що и се плашите? Виктория Трайчевски. Не ги пущате пред гола там, стои напада. Ajde, mjesto igre.
Полека, края, полека. €10 за кого ще одна гра.
Думал, Гуру, Gledao brali bi se. Ne, ko je premošten? Ne.
Dunav Gurun 1-3.
Bog da čuva ne vide!